Здравейте, аз съм Марина от websell.com и в това видео ще поговоря повече за предстоящите промени, които очакваме да се случат, касаещи Apple устройствата и специално операционната система iOS 14. Какво се случи? Нека да започнем малко по-назад във времето. Още преди няколко месеца започна да се говори за тази промяна, как Apple ще променят начина, по който събират и въобще използват информацията на потребителите, данните на потребителите. Като съвсем скоро мога да кажа, че вече виждаме едно съобщение като warning в Business Manager, когато работите с различни акаунти, че много скоро тези промени вече ще бъдат факт и така вкарват едно усещане за притеснение и незнание, неяснота относно това, което ще се случи. Затова нека видим всъщност какви са основните моменти и това, което знаем към момента. Така, ние вече написахме една статия по въпроса в нашия блог, обхванахме доста основни неща и въобще спрямо информацията, която е публична и е ясна до момента, разбира се. Така, накратко, нека да започнем с точка 1 и това е едно доста основно нещо, именно промяна в броят на конверсионни ивенти, събития, които да използвате. Facebook предупреждава, че те ще бъдат само 8, т.е. това ще бъдат основните ивенти, върху които можете да оптимизирате. Т.е. ако имате, например, някакви кастомизирани, т.е. персонализирани, които вие сте си правили, може би е добре сега да обмислите дали те са най-важните за вас. Това са, например, примерно time spent on site, някакви такива, които са си правили, да кажем, през Tag Manager. Въобще и в самия Facebook там също може да си правите къстъм такива. Затова е хубаво да седнете и да помислите дали те са най-важните за вас, защото вие така или иначе ще трябва да работите само с 8, които Facebook също ще може да ви посочи като вариант през Event Manager. Там, когато влезете, когато те са готови с тази промяна, ще може да разгледате всъщност кои са наличните ивенти спрямо вашия бизнес. Като вследствие на цялото това нещо се очаква и едно забавяне в репортите, което не бива да ви изненадва и трябва да го вземете предвид, когато анализирате представянето на вашите реклами. Колкото до такива отпадащи ивенти, вие, например, ако в момента оптимизирате по някакво събитие тип, примерно прекарали еди колко са секунди на сайта и изведнъж видите, че този ивент спира да работи, вземете точно тази информация предвид, че просто може би вече нямате възможност да го ползвате. Като цяло темата е обширна, все още не се знаят със сигурност някои неща, но това са като цяло прогнозите, които очакваме да се случат. Като друга много важна промяна е начинът, по който ще се афектира едно местоположение, наречено Audience Network. И това е така, защото в крайна сметка това местоположение е една съвкупност от мрежи от реклами, които се визуализират най-вече на мобилни устройства. И след като от Apple казва, че това ще бъде основна и доста голяма промяна спрямо въобще техните устройства, се очаква по-скоро един спад в представянето на Audience Network. Като цяло, по мои впечатления, Audience Network не се ползва много у нас. Аз съм си правил експерименти, не мога да кажа, че така до момента много е ефективен. Има си едни определени местоположения, които са се доказали като работещи и по-скоро ни ползваме тях, защото виждаме, че дават резултати. Всъщност, каква е идеята? Идеята е да се запознаете с промените, които ще се случат, защото Facebook и от Apple твърдят, че когато тези промени станат факт, потребителите всъщност ще имат избор и те ще могат един вид да позволяват или да отказват начина, по който се обработва тяхната информация. Тоест, те могат да правят така наречения opt-in или opt-out, които са целите на тракинга. Тоест, те са съгласни примерно с някакъв вид на
на проследяване и тракване на iOS 14 устройствата им, или могат да откажат. Естествено, ако откажат, това не би било много така добре за бизнеса, тъй като просто ще се очаква един спад в броя на учебни конверсии. Може би не е ясно на 100% до момента, но това са основните неща, които са публични към днешна дата. И разбира се, ние ще апдейтваме информацията, когато стане по-ясно, когато от екипа на Facebook дадат още повече данни спрямо тези промени. Следете ни в блога за още интересни статии и актуална информация относно Facebook и Google рекламата. И до скоро!